Как се развиват иновациите в България? Това е следващата тема, която ще коментираме с доцент Тодор Ялъмов, заместник декан по научно-изследователска дейност и иновации и проекти в Стопанския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Добро утро и благодаря, че сте с нас. За мен е чест. Доцент Ялъмов, вчера беше важен ден за българските иновации. Беше представен новия доклад за развитието на иновациите в България. Бяха наградени няколко така предприятия, които разработват иновации и ги внедряват в своето производство, в своите услуги. Какви са изводите първо от доклада за развитието на иновациите? Има ли напредък през тази година? По различни индикатори има голям напредък. Има някои изненадващи резултати в европейски контекст, като например това, че младежкото предприемачество в България се развива много по-добре от всички останали страни в Европейския съюз. Какво е обяснението? Като нагласи. Обяснението е, че българската иновационна и предприемаческа екосистема през последните 5-10 години изключително дръпна. Има много мотивиращи примери, включително както преждеговорящия Евротръст и пример за академично предприемачество с професор Георги Димитров. Много млади в финтех компаниите, PayHawk, много от наградените компании тази година и предишните години са на млади хора с голяма амбиция и визия за промяна, не просто на България, на света. И всъщност много от компаниите, които се раждат в България през последните години, са всъщност глобални компании. Тоест, те от ден първи се опитват да намират клиенти не в България и решават проблеми на дигитализация, на автоматизация, на финтех. След финтех идва една нова област, ректех, т.е. справяне с все по-сложните регулативни изисквания, които ни налага или си налагаме самички, както национално, така и на европейско равнище. Фактът, че европейския пазар не е много единен. Т.е. това, че всяка страна има право да си попромени малко, за да си запази националната специфика, е голям проблем за компаниите, които искат да търгуват с всички страни в Европейския съюз. Така че всъщност автоматизацията на това справяне с тези регулации ще има огромно развитие и българските компании, има много български компании, които заявяват претенции да бъдат част от този пазар и да са водещи в него. Иновации обаче се правят с пари. Даже с много пари, нека да кажем. Чухте ли по време на дебата вчера на конференцията така факти, новини, които ви зарадваха, че ще има повече пари за иновации от държавата в България, тъй като бизнеса той си решава кога да? За мен положителните новини са в това, че бизнесът отделя все повече пари за иновации, което преди 10 години, преди 20 години, когато почнахме докладите иновации БГ, не беше съвсем така. Дълго време бяхме на последно място в Европейския съюз по този показател. Да, ние все още сме с проблеми по много показатели в Европейския съюз, които се дължат на проблем на отчитане. Разходите за научно-изследователска развойна дейност все още са много силно подценени по много причини, включително чисто счетоводно, софтуерни. Много от счетоводителите си казват, защо сега да го отчитам това нещо, след като то е първо, никой не ме задължава да го правя, второ, софтуерите не ме улесняват много-много, пък съответно компаниите не го правят, защото няма много голямо търсене. Така че има, и като нямаш данъчни облекчения за научно-изследователска развойна дейност, пък съвсем. В страните, в които има данъчни облекчения за научно-изследователска развойна дейност, естествено всички се опитват да отчитат повече, отколкото правят. Но при нас всъщност има много в кавички скрити от официалната статистика такива иновации.
Разбира се, обратно, държавните средства, инвестиции в сферата на иновациите растат. Имаше заявка и последните няколко години, разбира се, всички правителства отделят. И може би академик Денков като ключов играч в, в този пазар е допринесъл за увеличаването на средствата за университетите. И специално изследователските университети, има много нови програми. Университети и Академия на науките станаха по-конкурентоспособни да привличат повече средства от европейския пул от средства Хоризонт 2020. Така че ще има пари и от едното, и от другото място, т.е. и от частния източник, и от държавния източник. Когато говорим за ролята на образователните институции за подкрепа на иновациите в България, коя е водещата новина според вас за 2023 година в България? Кое е най-важното, което се случи? Може би тези данни, че, че младежите имат нагласа за предприемачество, много повече имат желание и имат активно тестване на свои идеи. Има ужасно много конкурси. Тоест, може би... Очаква, че ще кажете новите иновационни центрове, които някои университети откриват съвместни. Това може би е новина, която вече си изконсумира ефекта с получаването на парите. Да, разбира се, всички тези и Gate в Софийския университет, и Insight са инициативи, които позиционират и България, и Софийския университет, и другите университети в Пловдив. Също има такива центрове, които привличат топ учени от, от чужбина. Но за мен това, което е по-вдъхновяващо за младежите, за студентите, е това, че има много примери, на които те могат да кажат, щом те са, тези 10 човека са успели, иначе и аз мога да успея. Доцент Елмов, бизнеса се оплаква постоянно от липсата на работна ръка и настоява за облекчаване на вноса на работници от трети страни. Ще се застъпите ли вие и за внос на такива специалисти, високо квалифицирани, учени, които ще подкрепят и развитието на иновациите в България? Това е по-важно от промяната на Конституцията. Това е източник на конкурентоспособност, което ако ние не направим, ние в момента се състезаваме с Румъния, състезаваме се с Полша и с Чехия, с почти цяла Източна Европа, за привличането на таланти от извън Европейския съюз. Ако ние не направим нещо много скоро, за да могат всички качествени хора, които искат да дойдат в България, да могат да дойдат в България, не да се откажат на петия или шестия месец, ние ще загубим дългосрочно. Защото в момента хората, които са в България, младежите, които завършат училище или които завършат университет, не са достатъчно за капацитета, за потенциала на растежа на фирмите в България. От години фирмите казват, аз мога да порасна с 50%, имам пазар. Но не мога да намеря 50% повече хора. Дори да си произвеждам 2-3 20 нови кадри при мен, на мен ми трябва 200. Така че всъщност има необходимост от първо много тясна връзка между външната ни политика и образованието. Има необходимост да направим това, което направиха Съединените щати, Франция, Германия в началото на 90-те години. Това са програми за стипендии, за привличане на таланти от нашите страни. Значи, нашия brain drain тръгна с финансиране на онези страни, за да привлекат нашите таланти там. И ги привлякоха. И ги привлякаха, да. Сега за нас остава да повторим, да копираме този сега модел, да трябва... привлечем талантите от така, други е, държави, извън европейски. Да. Второ, разбира се, е да има механизми за привличане на нашите хора отвън. Но един от големите проблеми, стратегически проблеми на Европейския съюз в сферата на образованието е, че там няма единен пазар. Изключително трудно
е да привлека професор от Оксфорд, например, да дойде да преподава при нас. Не защото ние сме по-добри, разбира се, от Оксфорд, а защото административните неща, които той трябва да направи, за да отговори на нашите различни, не високи, различни изисквания, включително да си преведе дипломата, да си даде дипломата за евентуално за докторат отново, ако няма книга, да напише книга и така нататък. Доцент Имамов, вчера премиерът Николай Денков спомена, че на днешното заседание на Министерския съвет се очаква да бъде прият законопроекта за иновациите, което означава, че ще стартира и така още по-силно обществено обсъждане в следващите няколко месеца, докато се приеме този проект закон от Народното събрание. Все още политическото мислене и говорене за нашето законодателство е фокусирано вътре в нас. Когато говорим за инвестиции, говорим за привличане на инвестиции. България трябва да почне да говори колко е важно България да инвестира навън. Ние сме, не сме малка страна, не сме бедна страна. В някои сектори нетната заплата е съпоставима, ако не и по-висока от същата заплата в някои региони в Европейския съюз. Нашите иновативни компании са съпоставими и печелят поръчки спрямо другите компании. Така че трябва да обърнем малко дебата, да говорим за не толкова да сме протекционистични, а да сме европоцентрични, може би световно центрични. Тоест, примерно, когато говорим за дигиталното евро, значи по-бързото приемане на дигиталното евро може да даде още по-голям стимул за развитието на нашия финтех пазар. Тоест, нашата външна политика трябва да бъде в услуга на нашата икономика и образование. Благодаря ви много и успех в приличането на таланти от трети страни. Доцент Теодор Яломов от Стопанския факултет на Софийския университет Св. Климент Охридски.